Първото основното нястие, което е с кайма, рула от кайма, вътре съдържа зеленчуци и каймата е омесена с яйце, вътре има лук и магданоз и подправки. И разтиламе каймата, слагаме зеленчуците, завиваме рулото и го запечатваме, го печем, като отгоре настъргваме кашкавал. Как се нарича това ястие? Руло от кайма и зеленчуци. Здравословно ли е то? Според мен е здравословно. Вашето мнение, българските ученици хранят ли се здравословно? Според мен не е много здравословно. Всеки в движението, сандвичи, такива работи и просто по-трудно се храним и по-сухи храни приемаме. За здравословно хранене има си правила, които гласят, че то трябва да бъде първо качествено приготвено с добре подбрани продукти и да бъде разгърнато във времето на приеми. Мариана Маджирова, директор на професионална гимназия професор доктор Асен Златаров, вече е в студиото. Здравейте, добре дошла. И Райна Шалева, ученик, както и Станимир Стайков, също ученик в тази гимназия. Здравейте, добре дошли и на вас. Така ще си говорим за този ученически конкурс за здравословни ястия. Първо обаче, госпожа Маджирова, разкажете ни повече за идеята, как възникна и след това как и кога се осъществи. Идеята беше провокирана от РИОКОС, град Пловдив, и тя в наше лице, в нашето училище, намери горещ привърженик, тъй като става въпрос за здравословно хранене. Именно гимназията по туризъм е училището, в което се обучават учениците да приготвят здравословна и вкусна храна. Продуктите също бяха осигурени от РИОКОС, град Пловдив, а учениците прегърнаха с възторг, мога да кажа, тази идея, защото това им даде възможност самите те да се поровят, да потърсят здравословни рецепти, а и самите те да създадат такива рецепти, след което жури определи най-подходящите от тях. Бяха създадени 10 отбора и така можахме да осъществим състезанието. А тук имаме ученици, които са участвали в отборите, те могат малко по-подробно да разкажат. Райна, какво приготвихте? Значи пилешки роладини, шопска салата и плодова салата. Така. По какви критерии бяха раздавани призовете после? Какво се оценяваше? Външен вид, може би, вкусови качества. Вашата шопска салата, какво бе? Всичко, което си е традиционно за шопската салата ли беше? Да. Или спестихте нещо, или прибавихте нещо здравословно? Както си е по рецептурник, обаче външния вид така малко променихме. Да. Станимира, какви предмети изучавате в гимназията? Вие вече завършвате, но каква подготовка успяхте да добиете оттам? Обучението си? Подготовката е много добра, бих казал, и предметите са по специалността. Значи трябва да се мине през абсолютно всичко в тази професия, за да завършим така обучението. Нещо повече за здравословното хранене ти ще ни кажеш ли? Много е добре хората да се хранят здравословно. В България, за съжаление, мисля обаче, че не е толкова развито здравословното хранене, макар че мисля, че вече навлиза в ресторантите. Има ли някакъв различен начин, по който се подготвят здравословните храни? Имам предвид, трябва ли да се избягва пърженето, мазнините, за да се приготвя една здравословна храна? Да. Трябва да се избягва мазнина, пържено. Ти ли си подготвил коктейлите на този конкурс? Я кажи ми сега за тези коктейли, какво беше там? Това са безалкохолни коктейли, действат тонизиращо, за всички възрасти са. И Какво съдържат тези коктейли? Съдържат сокове натурални, фрешове, мед може да се сложи, украсяват се богато с плодове. Кои са най-полезните плодове? И така и изобщо продукти, които могат да участват в един коктейл?
Ами, значи смятам, че всички плодове си имат предимства. Нали, използват се портокали, ябълки, грейпфрут и всички плодове. Нали, украсата се слага в страни на чашата, при безалкохолните е по-богата и плода трябва да го има в самия коктейл. Райна, по отношение на здравословните храни, тези пилешки руладини, които вие сте приготвили, по какъв начин бяха приготвени, за да се каже, че са здравословни, за да няма нищо вредно в съдържанието им? Значи вътре имаше малко зеленчуци, яйце и шунка. След това леко се пържат, не много здравословно, но съвсем леко. След това се пекат в фурна. А по отношение на каймата, вие сами ли я приготвяте или я взимате готова? Те не са от кайма. Да, принципно, така, когато готвите нещо с кайма, знаете ли кое е по-добре? По-добре сами да си я направим. Това, между другото, е зрителски въпрос и го задавам. Просто режисьор го задава през мен. По-добре ние сами да си я правим, защото виждаме какво слагаме вътре. Госпожо Маджирова, има ли идея този конкурс да се превърне в традиция? Този конкурс премина много успешно и това ни дава увереност, че ние ще можем да го направим и традиция, тъй като той предизвика и много голям интерес, не само между нашите ученици, между колегите ни в колектива, но и в цялата пловдивска общественост. Той беше по повод, разбира се, месеца на здравословното хранене, а в последните години все повече се акцентира върху здравословното хранене на българина, тъй като виждаме всички колко много заболявания идват в резултат от неправилно хранене. И аз съм убедена, че нашите ученици, знаейки как да се приготвя здравословна и вкусна храна, предават тези знания и в своето семейство, а и на тях гледаме и като на бъдещи родители, които ще могат да възпитават своите деца как здравословно да се хранят, което е една част от здравословния начин на живот и по този начин бихме увеличили дълголетието в България. Какъв е пътя на тези деца, които сега завършват? Каква работа могат да започнат те, благодарение на подготовката във вашата гимназия? Могат да започнат работа в всяко заведение в Пловдив. И те са търсени там, тъй като нашите ученици ходят на практика в най-знаковите заведения в Пловдив. Това са Тримонциум, Новотела, Санкт-Петербург, знаете ги кои са те. Свикнали са вече, знаят какви са изискванията, работят в реална работна среда, така че всеки работодател с радост търси и наема нашите ученици. Но истина е, че голяма част от тях също, освен че започват работа, една част от тях се ориентират и да завършат висше образование в сферата на туризма обаче. Изцяло са насочени, тъй като имат една много солидна подготовка в нашата гимназия. Днес говорихме, първата ни тема беше за анорексията и булимията. Така говорихме и за диетите, и за хранителния режим. Обсъдихме и стойностите на шоколада, и негативите, които той може да предизвика. Аз не чух в здравословното меню сладки изделия. Имаше ли такива подготвени от учениците? Да, имахме такива. Едно много интересно морско дъно имаше, което беше приготвено от различни сушени плодове и желатин. Включваше булгур, ябълки, стафиди, кайси, смокини. Един много лек и приятен десерт. Пример за това как да изглежда сладко изделие. Да. И много красиво. Здравословен вариант обаче. И много красиво, да, защото наподобяваха отделните продукти на морски пясък, на охлювчета, на рибки. Така че и привлекателно, защото освен здравословна, храната трябва да бъде и привлекателна. Аз ви благодаря за това гостуване в предаването Каталог. Надявам се следващата година, след следващия такъв конкурс отново да се срещнем и при всяка новина сте добре дошли в нашото студио. Благодаря ви за това, че бяхте тук. Сега ще продължим с един поздрав към зрителите от група Darts. Наско вече ни гостува, за да ни разкаже за тази нова песен, която те направиха. Кавър на така популярната, изпята от Васил Найденов "С Богом, моя любов".